Хора, здравейте в моя видеоклип. Вижте моите лабубънца. Много сладки. Това днес ми се падна. Много е хубаво. И той от миналия път ми се падна лабубо. Пак си е сладко. И той е плюшена играчка. Ако се питате откъде е, от Живи са, може да си купите там. Живи са тези лабубота. От Живи са. Жабота Пепе. Първо ще разгледаме ето този лабубо. Вижте го. Много е готин. Вижте го. Много е яко. Вижте момчичките. Джукс. Това е много лабубо. Когато вижте го, много е сладък. Следва това. Това много си мисля, че е от колицата или не точно. Не знам. Вижте го. Наследството. Така и плюшената играчка, която на лабубо пак. Само че ни се върти носа. Ето вижте. Много е хубава. Това бяха лабубо. По-скоро ние днеска ще живееме с лабубо. Да. Днес ще живееме официално само и единствено с лабубо. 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 Ако искате и вие едни готини лабубота като моите, отидете на Живи са. И отстрани продължавате малко напред, спирате се, намервате си мястото, ако имате кола за паркиране и ако видите фигурка лабубо, ето такива, или играчка, ако видите, вземайте. Какво се колебайте? Взимайте веднага. Чао!